Глебат са зекат моите... А, не! Ти си пред мене! Няма да тръгна първи. Мартине, знаеш какво да направиш? Да. Трябва да ни блокнеш. По принцип, бих на твое място бих се карал по пътя, за да ни блокнеш и двамата. Пускай нито в началото. Ма виж, миналия път го изблъсках, сега той дръпна и сега не мога да го блъсна. Миналия път яко го изблъсках, ма сега сам той се блъсна. Споко бе, аз съм с BMW-то другия път, ще цъкам да виж, че не е тъп. Това бате, миналия път, нали там плуния дърветата бате, аз блокнах Рони и аз се блъснах, ма аз тръгнах бързо. Ама миналия път, Мартине, после виж в една група как прецаках тоя Рони бате. Иен, че щеш да е втори, може би, ако не го бях прецакал. Абе, трябва да си намалее на тоя сейф сонда. Та е на всеки си сейф. Е, гледай бате, като моята кола абсолютно същите характеристики и виж. Я, май се обърнахте, сте на завоите, на завоите сте. Боже, аз гледам картата, не гледам пътя. Внимай тука бате, където съм аз, да не се блъснеш пак, ето на първото състезание. Чули? Не, бате, ти си с BMW-то, бе, то е добро на забоите. А, мисля, да, еми, добро, бе. Стига, бе. Маняк. Отивам да пикая. Ха, вари. Притребвал си ми. Ау! Хем намалих, хем се забих челно бате. Ма, важното е, че имам предимство. Рони ли бе? Аз ви смачках. Ха. Опс! Леле, пак гледам картата бе! Боже, ще, ако ще я махна, ако може, че само ма залисва. О, бате, то как обичам да съм с полицаи, как обичам да ги събарям. То как може да се пуска трафик? Онлайн май не може бате. Аз веднъж като поснах и бях само спуснах. Онлайн май не може, ще пробвам другия път. Ааа, тук бати гати. Ще дам сейв, аз си имам 8-9 сейф, всичките сам съм си ги правил. На единия братовчет ми ние към V-Boxа пили да бате, той прави много яки такива коли. На GTI, на UFS. И той ми намери два сейфа много яки, пък другите аз си ги направих. Ето сейф, аз съм си го правил с тази яка кола. Ей, Рони, ти ще фаниш ли стандинг? Топ спид, направил съм 325, 200 и 200 средно. Съм направил 132 и толкова. Я да видя Ронито. Я, Рони 300 почти е фанал. Да, как ти да. И те, вече нямаш. Е, добре.